Бабо, вече сме във ваканция, затова няма да се оттървеш толкова лесно от мен. Хора, сега ще стоплим баба Гранушка, сладка бабушка в сауната, понеже вече е много студено, а тя не е чувала за кюнец. Кюнец? Боже, какво говоря, бе? A few moments later. Така, най-накрая успяхме да накараме Гранушка да се тури в сауната, също я заключих, за да не избяга. И след 15 минути ще я извадим. 6.5 hours later. Иу, какво за мирисата и газно? Забравихме баба в сауната! Мале, Гранушке, добре ли си, ма? Къде е тая? И да, това наистина съм аз. Мая, чакай малко! Как се измъкнала?